Здравейте, мили приятели! Днес съм в село Чинтулово, манастира Свети Илия. Преди много години аз тук получих изцеление. След това направих лекция. Това място е сакрално. След няколко месеца доведох мои приятели, където бях техен духовен ментор. Казвах им точно как да се молят, за да може молитвите им да бъдат чути. И това изцеление пред тях се повтори. Тук наистина има уникална енергия. Идва много често. Затова съм решила повечето неща, които правя, да бъдат точно тук, на това място. Следващата лекция, която ще направя, ще бъде точно в този манастир. Елате и го посетете. То е само на 10 минути от град Сливен. Място уникално. Ще усетите енергията. Днес има хора от цяла България, които са дошли да почитат светеца. Нека ви пази и вас, и да изпълнява вашите желания. Бъдете щастливи, здрави и благословени. Обичам ви.